Всеки е майстор с Мусю Бриколаж. Някои изненадват с подаръци, други блесват с топли решения. И всеки си намира майсторската оферта. Инверторен бензинов генератор за ток Райдър с мощност 2500 вата. Стилна електрическа камина с реалистично усещане за пламъци. В комплект с MDF облицовка. Конвектор Thermomax 2000 вата с 3 степени на работа. Регулируем термостат и защита от прегряване. И още много оферти в брошурата на Мусю Бриколаж.